И пак бачкаме, както винаги. Така, сетване навсякъде. Oh wow, what's this made of? Почти приключваме за днеска. Моите колеги, или по-скоро момчета, действат. Сетваме навсякъде. Тук е много приятно, че много дет доведах на работа. Да видим и той да почва да се включва в бизнес, в бранша. Малко мръсотия навсякъде, обаче оглеждам да видя къде ще, как. Къде сме стигнали. Тук сме седнали всичко. Назарим по цяло. Утре ще е по-добре, ама утре мене няма да ме има. Ще бъда в друг джоб. Ще отидем горе в въздушните палатки, защото са много яки. Определено ми харесват как са направени. Вътре са с изолационна стена, която не допуска да излиза навън. Има стейдж и е почти, как се вика, заглушава абсолютно всичко. Най-вероятно в едно друго видео при развалянето, защото тогава ще е по-голямо. По-голям шок, отколкото сега. Гледам как се развива контрактната и едната изолационна. Малко по-надолу виж, по-малко. С сцена, с всичко. Супер е като цяло и всичкото е на въздух. Абсолютно всичкото е с въздух. Мереше си на пластмаса, обаче е твърдо напъпане. Определено можеш да живееш в такава палатка. Да живееш за постоянно, мога да кажа, защото е много добър здрав материал. И как се вика, колко място ти трябва. Така палатка човек спокойно може да живее. Вратата е малко грозна, аз вече по-напълно. Valentino! Момчетата ме поздравяват. Почти приключихме за днес, останахме там около 1 час. Сетваме каквото може да сетваме и утре остават 4 момчета на стендбай в изчакване, а ние отиваме да строим на голяма палатка. И там утре ще се пусна на живо от строежа на голямите палатки. И това от мене всичко най-най. И до нови срещи.